Хай! Здравейте, искам да попитам дали има някаква разлика между виртуалната и физическата карта. Разбира се, че има. Физическата е от рециклирано ПВЦ, Save the Turtle, знаете. Може да ордърнете от вашият ап. Добре. А виртуалната? Те функционират еднакво, но виртуалната е по-фенси, защото плащаш през телефон. За мен, тези, които плащат още на ръка, cancelled. Не сте го учили от мен. Добре, а защо да избера нея, освен че е по-удобна? Както казах, по-екологична е. No cap. Също ако се забравиш чантата, картата си остава в теб. Пък и плащането онлайн е 100% сигурно. It's giving next level, you know? Добре, ще си помисля. Звучите ми малко несигурен. Да не сте везни. Ох, аз също. И много добре ви разбирам. Не съм. Аз само да попитам колко време отнема доставката на физическата. Между 5 и 10 работни дни. No cap. Май е най-добре виртуална. Абсолютен слей. Особено имайте предвид, че Меркурий е последен ден ретрограден. Така че наистина имайте предвид да не поръчвате нищо. Виртуалната версия е топ. Така ще направя. Благодаря, довиждане.